Книгите и архива на Музея по история на медицината във Варна бяха подложени на специална процедура, която може да бъде определена като метод за лечение и профилактика на обекти от културното наследство или накратко аноксия. Обектите, които подлежат на аноксия, се прибират в балон с инертен газ. В безкислородната среда всички микроорганизми и вредители се унищожават за период от 3 седмици. Това е така наречената динамична система аноксия, защото се използва газ. На мястото на кислорода ние запълваме пространството с инертен газ, в случая азот. Динамичната система аноксия би могла да се извърши с аргон, с хелий и с друг газ. Например, въглероден диоксид, когато се използват обекти от културното наследство, да речем дърво. Това обичайен метод на съхранение и на превенция на архивни документи ли е? По принцип обичайен метод за вече доста държави от Западна Европа. За България е новост. Значи в последната една година тук в България правиме този метод. Може би това е трета или четвърта институция, в която правиме по този начин с балон. В чужбина съм го правил на много места. Освен в Европа, Западна Европа, дори в Африка, в Ангола, Египет, в Мексико. Чрез аноксия се поддържа доброто състояние на оригинала на история славяно-българска, съхранявана в Зографския манастир на остров Атон, разказва инженер Христо Златанов, автор на този метод за съхранение на древни книги, папируси и артефакти от дърво, текстил и метал. Какви са предимствата на този метод спрямо предходни такива? Значи предимствата на този метод са, че той е екологичен. И най-вече за хората, които го използват, не е както преди, и то вече е забранен. Химическите методи са забранени изцяло в Европа, щатите и дори и в други държави. И предимството е това, че освен, че не вреди на нас хората, също така и на предметите, които подлагаме на това лечение. При затварянето на балона, отчетеното съдържание на кислород вътре е било 0,5%. След като документите и книгите от музея са престояли 21 дни в балона, беше отчетен очаквания резултат. Кислородът е под 0,3%. Предстои експертна оценка на състоянието на книгите и прецизно механично почистване, след което те ще бъдат съхранявани, според указанията на специалистите, в хранилището на Музея на медицината, с стерилизатор на въздух и постоянна температура от 18 градуса, с влажност на въздуха до 50%, която ще се регулира от влагоабсорбатори.